Номер 6 е това, да? Добре, значи ви стъпам. Не чух кой е гледа. Ти ще ми кажеш. Номер? Номер 6 излезе. А? Слубаш ли ти? Що така зимиш? Ма, мога съм сбъркал, кажи ли, да се поправя, че аз съм човек. Мога съм и друг, ама аз съм човек. Аз тебе питаха да някой казвам ти, да ти даш едва там с вас. Не, аз не искам да те видя, ама не искам да ти даш. Това не имам, то е... Мама да пита, да се закажем. Това не е от те. Второ по време на матча Чавдар Троян, озрен голям отбор, влезна номер 6. Новото. Слагай качулката, че хладно. Браво!
Първи корнер за второто време за... За голям извор. Нали така? И в мача на първи корнер. И първи корнер за целия мач. Да скажеш отбора? Озрен. Мичка, какво ставаш? Стригали се позади. Загладил съм коса ме. Малко да се издаде. Ще имаш мен. Това е дежурната, като тича с. Това съм от дежурната. Следим. Следиш кой го сменя, да мога да кажа. Голям извор, кара го номер. Кой номер е? 11. Викат ми Преско, не знам. Преско? Да, запомням го Преско. Пресапвам. Браво, Преско! Браво, Гидо! Браво, учета, ще стане, дай! Не го изведу Касан, защото това нямаш как да го написам. Преслав? Кой ще сме? Да. Преслав, кой ще сме? Нали така? Първия гол за във вратата на Чавдар го вкара Преслав Койчев от отбора на Озрен. 11 номер. Втори корнер за отбора на Озрен, голям избор. Паралелка медии. Не, той е извън класа. По моя време, знаеш кой имаше? Математическа, кинематология и бизнес и финанси. Има предстоящ смел сега. Да.
Nie w tym czasie. Ja mam jedną rozę pożarnikari, to nie ma tam, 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 Bravo, Vince, dobre. Когато има такива мачове, един човек трябва само да снима, да се точно да бъде какво се разбира. Да гледа как се ти. Разбираш ли? А трети? А трети да се отвара като да му снима. На момента трети няма. Изпълнение, за съжаление. Ти особено след това са още повече на това. Аренка! Пречури! Давай напред! Вентите, дай глава, човек! Кой двамата?
Защитника играе с глава и продължава назад. Това няма да стане му човек. Значи задята от тоби на сам. Нашите деца по катучки не могат. Това окрива и всичко. Нали не е какво да съм? Аз съм виждал, не знам, може и да има. Нападателят е пред защитник. Защитните ли? Да. Два метра назад, зад човек. То не е един, то не е до него. Два метра зад не ме продължава. Те ще го обяснят, то много го обяснят, те го чуват. Свободен удар. Три метра винаги трябва да имат защитниците със стена. Малко. Три също два да нашите. За тях. Те има три на други. Само една смена. Моля? Само една извършена смена. Да. Те колко? Колко? Три или по пет? Мисля, че по две. Мамо две. Майстра, кос! Зрям продължава да атакуват. Хайде, хайде, готови са, готови са, дидо, кое? Така, контрата. Браво, Ивале, това ти е играта, браво!
Перфектна работа. Втори гол за Удрен. След много добра отбрана, игра на вратаря Марио Борисов. И добавка. Кой беше? Кой вкара? Да, кой не мога. Трети ми е, този висок. Не видях кой направи. Той го пита и този тренер, как се казва, го место долу. Два на нула. Наши запът отново от центъра. Виктор Иванов, трети номер. Има смяна. 16-ти влиза. Сега ще видим кой излиза. Голмайстора, трети номер, Виктор Иванов. Двойна смена. Две смени, сега ще гледа ги си. Излиза 16-9. Излиза 25-ти. Нова смяна в отбора на Чавдар. Излиза 16-ти, излиза 25-ти. Владислав Флюлин за 9-ти номер. Кой на, на място на... 9-ти номер, на мястото сега ще ви кажем това какво е. И той е за 9. На номер 8. А, 8 ли? Сформи се, че е 12. Не, Злата карта игра за топката. Бах ти смешника. Какво оставяме, човек? Свирам. Не е ли за картон? Двата крака напред. И е с жълт картон, трето влизай му една илянта. Туря не имат един картон. Жълт картон? Не, не, това от преди. Първото време имаше един, има още един картон. В начало за той за Туря. Той, с който влезе сега, имаше жълт картон. Давай, давай.
Турян се изтървяха положението първото време. Имах едно добро получение при един на ново. Втори. Или трети. Не знам кога. Мисля, че втори. Няма значение. Първи за това по време. Да, първи за това. Браво, браво, браво!
Трети корен за Трен. Трети корен, защото трети на Озрен. Имаше струфване в наказателно поле и така не видях какво успе да изчисти в корен. Изчисти 16 от тях. Той защити. Айде гола, гол, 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 гол. Фал също Лазаря. Това също бъде. Я ви съм да няма някакъв картон. Лекарска помощ за вратаря. На Озрен. Не искам да такова въртера. Сказваш въртер. Каспер ми се втора залога на тренинг. Трябва да видим. Там от схемата. Да, пише. Веди загуба правда. А те така... Те ще ги изместят ли или пак ще останат първи? Ще видим. Ще видим тът изигранът на нещо. Затова трябва да изчакаме резултатите. Тука,
Кой номер беше? 9. Точно да рама. Полек. Болевски. Трябва ма не. Изтърваха контратаката. Мощно е кости. 12 минути. Сега съм решил за зод. Зод картон за кога? Е, за сега. 27. 7. А? 7. Зод картон за 7 номер. Отозрен. Отозрен? Да. Зод картон за 7 номер отозрен. Заради задържане. Сега следва свободен удар. Не се не мога да бе. Зад топката е номер... Четвърти изпълнява. Номер четвърти. Той изпълняваш. Аз го мъча криво. Аз го мъча криво. Преска, сам си преска! Нека си я разиграваме, тук, нека си я разиграваме. Браво, браво, Ленчо! Браво, браво, е така писка! Браво, Зизу! Е, Зизу! Браво, Ивале! Баща игра, Томче! Учавля това е номер 6, е много активен. 6? Да. Шумко. В бъдещето. Yeah.
един добър шанс, ма изстрелът на номер 21 мина на Андертон. Не го знам каска. Видях, че стреля 21. Mm-hmm. Още 7 минути имаме. 73. То нали може да има и добавено време. Може би. Ще видим, тя бе откъсна. Един за Озрен Троян, гол за Чавдар, отбеляза номер 6. След хубав удар от дистанция по земя. Далече ми бъде. Да, хубав удар от дистанция по земя. Никакво. Брат Ран, съм след като допуснаха това гола и искам да изгърня това. Трябва един гол. Пет минути преди края. Пет минути преди края, 2-1 за Озрен. Суглазър сега за Чавдар Троян. Ще има смяна за Озрен. Ще излезе в 24-ти. Озрен, добре. Кой ще излезе? 24-ти ще излезе.
Смята ги ще го. Смяна в отбора на Узрен. Влиза 24-ти на място на място на 9-ти. И края на матча 2 на 1 за гостите от голям избор. Браво, Винчер! Абе, трябва да глиш, добре беше на празна вратата, бях притесил дали ще ги нямат. Никола, какво става? Там в голям избор поведохте 3 на 0 за 15 минути. Днес мой магач в снимането беше Кристиян Константин Димитров от клуб Медии към училище Васил Левски Троян, до което много му благодаря. Той следеше много осторожно преди какво се случва и очакваме един страхотен репортаж в Троян Експрес. От нас весела събота и почивка.